Кой те притежава owns теб? me? Кой притежава мен? God. Бог. That's why I have faith. Затова имам вяра. I don't worry. Не се притеснявам, Because God, защото Бог, who is my Father, който е мой баща, is also my owner. също така и мой собственик. It's just one. Това е едно Just малко. of many wonderful truths. Малка от много When we големи say, истини. Lord, what have you done for me? Когато ти кажеш, Господи, какво си But then we направил ти must за мен? also ask, Получаваш този отговор. Lord, Но после трябва да се попиташ. what do you want me to do for you? Тоест да попиташ Него, Господи, Because какво when God искаш called you, да направя за теб? He called Защото you for Бог a те reason. извикал, призовал те с определена Yes, причина. To bless you, Да те благослови, but also но също to така use you да те използва during the time you are here on this planet. по времето на твоя живот тук на тази земя. And if He has called you, И ако Той те повикал, it's because He has a work for you to do. то е понеже има работа, която ти трябва да свършиш. And so we must also ask the Lord, Затова ние трябва да попитаме Господа. Lord, Боже, what do you want me to do? какво искаш да What is правя? my job? Каква е моята What is работа? my calling? Какъв е моят What is призив? my ministry? Какво е моето служение? Lord, Господи, where did you place me? къде си ме поставил? And Lord, И Господи, how did you grace me? каква благодат си ми дал? Because wherever He places you, Защото за мястото, което He Той има за also теб, graces Той е you. назначил и благодат It's за like when теб там. you have a baby. Както когато си имаш So бебе, my oldest daughter just had a baby. моята по-голяма дъщеря миналата Her name седмица is Margot. роди първото си дете, She's Марго. only 1 week old. Бебенце само на една седмица. But when she started her life, И когато започна нейния живот, just egg and sperm. тя е била просто една яйцеклетка и едно сперматозитче. And then И после, a cell. изведнъж And клетка. then it divided И тя започва да се дели. and divided. Започва да се And дели. divided. И продължава да And се дели. divided. И да се And дели. divided. И да се дели. She has certain DNA, Тя си носи определено ДНК. genetics, Има си генетична That DNA информация. Това is in ДНК every cell in her body. се намира във всяка една клетка от нейното Eye тяло. cell, ear И в cells, клетките на очите, и на toenails, ушите, и в ногтите на пръстите на краката, kidneys. и в бъбреците. You can й. take any cell in her body Можеш да извадиш която и да е клетка от and нейното it has тяло exactly the same и genetic ще видиш, material. че в нея има същия генетичен материал, както в другите. But Но, as she develops, докато нейното телце се е развивало и растяло, different cells различните клетки migrate to different са се places насочили към различни места, to become specific organs за да се превърнат в with a точно specific function. определени органи с специфична функция. So I'm thinking about this while my daughter is pregnant. Така, аз си мислех за това, докато дъщеря ми беше I бременна. can see it, you know, Буквално можех да видя dividing, как се разделят, как се разделят клетките, как се dividing. делят, как се делят, как се делят. It's like a miracle. Като чудо, като чудо. И така. Oh, look, there goes some cells. Ето някои клетки отиват на там. They're going to be eyes. Те ще бъдат очите. There goes some to be the ears. Други отиват, те ще станат There ушите. goes some to be the heart. О, някои се насочват на там, ще са There goes some to сърце. be the big toe. А други отиват, те ще са големия пръст на крака. They all have the same DNA, Всички клетки имат същото ДНК, but they travel to different places in the body но се насочват към различни места в тялото, to have specific functions. за да изпълняват So специфични that функции. one body За да може това цяло can тяло do all it needs to do. в един момент да започне да върши всичко, Same което in the трябва. church. Същото и с църквата. We all have the same DNA. Всички ние сме с едно и също ДНК. I'm born of God. Аз съм роден You're от born of Бога, God. ти си роден от God Бога, is my father. Бог е мой баща, God is your father. Бог е твой You баща. have the Holy Spirit. Ти имаш Святия I Дух, have the Holy аз имам Spirit. Святия Дух.
We are exactly the same Ние сме еднакви in our Christian DNA, в нашето християнско ДНК, but not in our но callings. не и в нашите призвания. Because God moves us Защото Бог ни е to разместил, different places in the наместил body и изпратил към различни and части от makes us тялото. unique И ни е създал to уникални, do unique work. за да можем да изпълняваме уникална So функция. that this one За body да of може това Christ цяло тяло Христово can do the whole ministry of Jesus. да извърши делото на служението в Исус. So, it's very important to ask, Така че е много важно да попиташ ти, Lord, Господи, where did you place me? къде си ме поставил мен? And Lord, И Господи, how did you grace me? каква благодат си ми дал на мен? What did you give to me that is unique Какво е това нещо уникално, което си дал на мен? to enable me to do unique work За да in your мога аз да kingdom? извърша уникалната работа, която ти искаш за And Твоето that's where царство. this third grace, И ето тук идва третата благодат, за която говорим, understanding третия this вид. can be so helpful Колко е полезно да разбираш всичко това? because it leads us to the question, Защото то те води към въпроса. how did you grace me? Каква благодат си ми дал, Боже? Not saving grace, Защото не говорим вече за спасителната Not благодат, strengthening grace. не за укрепващата благодат, but ministry grace. а за благодат за That's служение. why Paul told Timothy Това каза Павел на in his Тимотей second letter. във второто му He послание до said, него. Timothy, Каза Тимотей, I want you to stir up искам да разпалваш the charisma, тази каризма, grace gift, този дар на That is in благодатта, който е в тебе. not that is on you. Не този, който е върху That is тебе, in you. а този, който е What is в Paul тебе. telling Timothy? Какво всъщност казваше Павел на Timothy, Тимотей? Тимотей God has put a Бог gift in you е вложил в теб by дар, His grace. чрез своята благодат. You are grace gifted, Тебе ти е даден дар на and you благодат. need to И recognize ти трябва да that. го разпознаеш, You need to трябва stir да го that up разпалваш, because people are защото waiting for хората you чакат to come minister ти your да grace отидеш to и them. да им послужиш с благодатта, която ти е дадена. I remember many years ago Спомням си преди много години, that I was praying аз се молех and I was saying, Lord, you know, where do you want me to go next? и What do you казах, want me to Господи, do? къде искаш да отида сега, какво искаш да правя? And I thought, well, how do I know where to go? И си помислих, добре, как да разбера кое е следващото място, What където to Той do? ме праща и какво иска да направя. And the Lord showed me like a picture. И Господ ми показа нещо като I картина. was standing on the flat ground, Аз стоях на една равна земя, and then I was looking at mountains. а пред мен имаше планини и аз гледах към тях. So I was down and looking at the Аз бях mountain. тук долу, гледам And към I планините really couldn't see anything и не можех всъщност много because да the видя, mountains were in the way. защото планините ми се изпречваха на пътя. And the Lord told me, И Господ ми каза, in those mountains, в тези планини there are many places, има много места and there are many paths that lead и to има those много many пътеки, places. които водят към тези места. But you can't see it from down here. Но докато си тук долу, ти не можеш да ги видиш. But when you pray Когато обаче се and you wait молиш upon me, и чакаш на I'll Господа, lift you up аз ще те and I will издигам show you the и ще ти places I want показвам you to местата, go, където искам да and отидеш. I will show you how И to ще ти get there. покажа и пътеките как And да then he стигнеш said до to тях. me, И след I'll това ми never каза, forget аз it. няма да го He забравя said, това. and there Той are каза, people waiting for you има to come. хора, които те чакат ти да отидеш там. It shocked me. И това ме шокира. It made an impact in my thinking. Това беше с огромно въздействие It's, върху моя начин на мислене. it's never left me. Никога не си е тръгвало това от мен, That това just- усещане. Little old me, just little me, Ето ме мен, with my little gift. с моя малък дар. But there were people who need me, Обаче има хора, които ме чакат, нуждаят се от мен. and they're waiting for me, Чакат ме. waiting for me to come. Чакат ме да отида при To тях. do what? За да направя To какво? make a delivery. За да направя доставка. It's like water in a bottle. Това е като бутилка вода. How did the water get in the bottle? Как стигна тази вода в бутилката? They do that at the factory. Ами в някакъв завод, в някаква фабрика, явно. They put it in a bottle, and then they
send, let's say it this way, they put it in the vessel, Нека да го кажем така. Взимат водата, слагат я в and then съд they send the vessel и изпращат този съд, to you, бутилката до теб. and then you drink the water И from the тогава vessel ти си пиваш от този съд, от тази бутилка that вода, came from the source. която е дошла от източника, от извора. That's how you get something from source Ето така получаваш нещо от извора, от To the източника и го докарваш оттам до you нуждаещия put се. it in a vessel, Трябва да го сложиш в някакъв съд, in a container, в някакъв контейнер, and then you send it. в нещо, което да го пренесеш. That's what God has done. Ами точно това направи и He's Бог. called each one of us. Той е повикал всеки един от We нас are призование vessels. и ние сме съдове. He calls us. И Той ни He призовава, puts something in us. слага в нас нещо, His grace gifts, неговите дарове на благодатта му, different things in различни different неща people, за различните хора, в and различните then хора. He sends И след us това ни изпраща, to meet the need. за да посрещнем дадена нужда. This is our calling. Това е всъщност нашия You призив. say, oh, Brother Guy, Ще кажеш, о, брат Гай, I know that's true for you, аз знам, че с теб това е вярно. Така е. but I don't know if it's true for me. Но не знам дали въжи Oh, за мен. yes, it's true for Да, you. да. И за тебе въжи. It's true of every Christian. Това е истината за всеки един християнин. No matter whether you're an apostle to the Без nations значение дали си апостол за нациите, or you're one who brings a word of encouragement. или си този, който просто казваш някоя окуражителна дума. Whether you work with your mouth or work with your Дали hands. работиш с устата си или работиш с ръцете си. Whether you prophesy Дали пророкуваш or move the chairs in the church. или подреждаш столовете в църквата. Everyone has a work. Всеки един си има Everyone задача. is Всеки един си има graced работа. На всеки е дадена благодат To do something да върши in нещо God's kingdom. в Божието царство. Okay, Добре. Colossians 1. Колосяни 1 Verse глава, 9. 9 стих. Paul said, Павел казва: For this cause we also, since the day we heard, we do not cease to pray for you and to desire that you might be filled with the knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding. Затова и ние, от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля, чрез пълна мъдрост и духовно разбиране. Why did Paul pray this for the church? Защо Павел се моли така за църквата? That they would be filled. Те да се изпълнят. That's amazing. Това е изумително. Like many Christians would say to you, Защото много християни бих казали: well, е, you really can't know the will of God. I mean, it's too high. няма как да знаем Божията воля. Тя е твърде велика, too висока, complex. много It's- сложно е. We're just people. А ние сме просто човеци. How can we know Как God's ние will? може да проумеем Божията воля? But Paul, he speaks a totally different way. Но Павел говори по съвсем различен He said, начин. no. Той казва: не. Actually, Всъщност, you should be filled би трябвало да се with the изпълните knowledge с познаването of His will. на Неговата воля. Wow, it's a different way of thinking. Това е много различен начин на How can мислене. you do the will of God Как можеш да вършиш Божията воля, if you don't know it? ако не знаеш каква е тя? I just want to do the will of God, О, brother guy. така искам да изпълня I just волята wanna на do the Бога. will of God. Искам просто да изпълня волята Well, му. what is His will? Добре, каква е волята му? I don't know. Не знам. Oh, then Ами тогава, how can you do the will of God как можеш да if you извършиш, don't know the will of ако не God? знаеш каква е? No, you have to know. Не, трябва да знаеш So каква е. Paul was Затова always praying for Павел believers винаги така се моли за вярващите. because a believer Защото вярващият, who lacks knowledge на който не му достига знание, will not be effective. той няма да е ефективен. You may be nice. Може да Do си we have any мил. nice Christians here? Имаме ли тук мили християни, You might приятнички have така? you might have a good heart. Може да имаш добро Oh, сърце. they have such a good heart. Човека е с такова добро сърце. But are you effective? Добре, ма ефективен ли си? No. Ми не. But I'm nice. Ма съм добър човек. It's okay to be nice. Ми хубаво, добре е да But си God добър. wants us to be effective. Но Бог иска и да си So ефективен. Paul is praying Така че Павел that се you be моли filled да се изпълниш
да се with the knowledge изпълниш of His will. с познание на In Божията воля. all, В всичко. all, Всичката. all Всичката. wisdom. Всичката. wisdom in every area, Мъдрост, демек, мъдрост във всяка and област. that you will have spiritual И да understanding. имаш духовно разбиране, That means- проумяване. That you understand spiritual things. Това означава просто да разбираш духовните неща. Now, what we're talking about this afternoon, Сега, за какво си говорим този след that обяд? when you look in the New Testament, Че като четем the Новия завет epistles especially, и също и посланията, and you read, четем. and you see, oh, И ти виждаш нещо, grace. ти кажеш, благодат. Which grace is that? За коя благодат обаче става Is въпрос? that saving grace? Дали за спасителната Is благодат? that strengthening grace? Укрепващата благодат? Or is that ministry Или grace? благодатта за служение? Because if we lack spiritual understanding Защото ако about ни this, липсва духовно разбиране за това, we will not function effectively. ние няма да функционираме I ефективно. believe Аз that вярвам, when Paul came to the Lord, че когато Павел дойде при in these Господа, 3 seasons of intense prayer, в този сезон, който той преживя на интензивна молитва, asking God, молещ Бог, please моля те, make this messenger depart from me. моля те, нека този пратеник на change Сатана my situation. да се махне от мен. Промени ситуацията ми. It's because he lacked revelation about strengthening grace. Това е понеже му липсваше откровение за укрепващата благодат. He didn't know. Той просто не знаеше. He didn't know. Той не знаеше тогава. So he has a right heart. Сърцето му беше He's a good правилно. man, Той беше добър but човек, he's in big trouble но имаше сериозен проблем and doesn't know what to do about it. и не знаеше как да се справи. Lord, Господи, change my situation. промени ситуацията ми. 3 seasons of 3 пъти, intensive prayer. 3 сезона, интензивна молитва. And then Jesus speaks. И Исус му говори And накрая. what does he say? И какво му казва? Just one sentence. Едно изречение само. One sentence Само едно изречение. of truth. Истина. He said, Paul, Казва му Павел, my grace, моята благодат, the grace I have, благодатта, която is enough for аз you. имам, е достатъчна за теб. Because my strength, Защото моята сила, that's what he was talking about. за това говори той, When he was talking about grace, когато говореше за in this благодат, context, в контекста, he's not talking about saving той не grace. говореше за спасителната Paul was already благодат. saved. Павел си беше He спасен was вече. talking about his strength. Исус говореше за неговата сила. In the Greek, it's the word dunamis. Гръцката дума е дунамис. I love this word. Много я харесвам. It means the power to Означава do whatever needs to be сила done. да направиш това, което трябва да се направи. Jesus said, my Исус grace каза, моята благодат is enough for you. е достатъчна за What теб. I'm saying Това, което ти казвам is всъщност, that Павел, my е, че dunamis, моята дунамис, power моята will сила manifest in your ще се life, прояви в твоя in живот, your area of weakness. дори в твоите слаби места, And then твоите what did Paul do? слабости. И какво направи Павел? Everything changed, Изведнъж всичко се промени за него. but nothing changed. А всъщност нищо не се But in промени. Paul's mind, Но в ума на Павел, in his heart, в сърцето in му, his в understanding, неговото разбиране, I mean, it's like the lights came on. беше като все едно светнаха всички It's фарове. like the door was open and he Все could едно на see. врата се отвори и той можеше He's да like, види през нея. Now remember, Спомнете си. he's just begging for a Той change. умоляваше за промяна. And 2 verses later, И 2 стиха по-късно, He's like, "Woohoo!" той каза, хе-хе, I'm so happy аз съм щастлив, and I'm going to glory аз ще се хваля, and ще се rejoice радвам in my в weaknesses. слабостите си. But 2 verses ago, Чакай, преди 2 стиха, you were weeping ти about your weaknesses. плачеше и се окайваше за своите немощи. And now you're rejoicing. А сега се радваш. Poor Paul. О, горкия Павел. He's a schizophrenic. Той е шизофреник. He's lost his mind. Обезумя. Загуби си ума. I mean, 1 minute, В едната минута he's crying in desperation. плаче отчаян и безнадежден. Lord, I'm so weak. Господи, Lord, I толкова can't съм do слаб, it. не Lord, мога I'm да not се gonna справя, make it. няма да издържа. And 2 verses later, И it's like, след 2 стиха
I love my weakness. Обичам this моите is so слабости, great. моите Woo! немощи, страхотно. I'm so happy. Аз съм супер щастлив. It's like, what is wrong with Paul? Какво стана с този човек, Something Павел? must be wrong with him. Нещо се обърка с човека. What happened to Paul? Какво стана с Павел? You know what happened to Paul? Знаете ли какво стана с Павел? He got a revelation. Получи откровение. And when you really get a revelation Когато ти наистина получиш of откровение any truth, за някоя истина, you will have a revolution тогава идва революция in your life. в живота ти. And everything И changed всичко се променя. because the lights came on. Защото светнаха And големите Paul got a светлини. revelation Павел получи of откровение strengthening за grace. укрепващата He said, благодат. "Now I glory in И my той каза, и infirmities, сега аз се in хваля my с моите weaknesses, немощи и in слабости, my в troubles, моите проблеми, in в my моите беди, в моите persecutions, гонения, in my distresses." в моите He makes a list of проблеми и 5 трудности. things that are И- awful. Той изрежда някои неща, които са ужасни. I rejoice now. Обаче ти казва, аз сега се радвам. Why? Защо? Because this is an opportunity Защото те всички са for the grace of възможности Jesus за благодата на Исус to be imparted to me да бъде вложена в мен and for me to become capable и аз да стана in His способен power в Неговата His сила, в Неговата to мощ do whatever needs to да be done. направя това, което е необходимо. I can, Аз not I can't. мога, не мога. I can. Аз мога. What can you? Какво? I мога? can do all things. Мога да направя всичко. How? Как? How do you do that, Paul? Как правиш това, I do Павел? that because Christ, Правя го, защото strengthens. Христос ме in the укрепява. Greek, it is in the present continuous tense. На гръцки е сегашно I продължително am време. continually Аз продължително, empowered постоянно in съм my зареждан inner man със сила в моя by the вътрешен dunamis човек of Jesus. от дунамис and by that на power, Исус. И чрез тази I can do сила whatever needs to аз be мога да done. направя каквото е нужно да се направи. it's like charging a battery Това е както си зареждаме батериите, so the battery can do the work. за да може батерията да си свърши See, работата. I don't know, are these rechargeable batteries? No. But if I had a rechargeable battery Ако имах зареждаща се батерия and then it got really tired, и тя така доста се поизмори, then you couldn't hear anymore. няма да ме чувате. What am I going to do? Какво ще направя Shall тогава? I throw it away? Ще я хвърля. No. Не! Put it back in the charger Ще я сложа да се зарежда. and empower the battery Ще вкарам сила в so it can do батерията, its work. за да може тя да си свърши And then- работата. After a while, И след известно it време, gets really tired again. тя пак ще се So you измори. take it out И аз пак ще се Put it in the извадя. charger. Пак ще я включа да and се it will зарежда. receive power И тя ще получи and then сила. it will function effectively. И пак ще си действа And ефективно. you just do that over and over И това може да го and правиш over отново, и and отново, over и and отново, over и and over. отново, и отново. But if you don't know, Обаче ако не знаеш, you might just throw the battery away. може направо да хвърлиш батерията. Now, let's go to Romans Нека да отворим на Римляни, chapter 12 12 глава. and let's talk a little bit about ministry grace. И нека да поговорим малко за благодатта за служение. Tomorrow we'll focus on strengthening grace Утре ще се фокусираме върху укрепващата благодат. because I think it's something people really need. Защото мисля, че това е нещо, от което хората наистина се we нуждаят. live in a crazy world. Живеем в много луд свят. It seems like almost everything is difficult. Изглежда сякаш навсякъде всичко е трудно, Difficult circumstances, обстоятелствата са тежки, a lot of conflict in the world. много конфликти има в света, We have to deal with crazy people. трябва да се оправяме с безумни хора, We have to love our spouse, трябва да обичаме брачния си raise our партньор, kids, да изгледаме деца, take care of our да се parents, погрижим за родителите си, love our brothers and да sisters, обичаме брата и сестрите be a си, blessing to the да бъдем church, благословение за църквата, resist the devil, да съпротивляваме на control дявола, our flesh. да си Are контролираме you getting tired yet плътта. just thinking Вече about уморихте it? ли се само докато ви говоря и ме It's like, слушате? okay. Това е като, стига де. You can stop with the list. It's long enough. Този списък стана вече достатъчно дълъг. But this is the world we live in. Но това е светът, в който живеем. And
You cannot be weak И ти не можеш да си позволиш да си слаб. and prevail in life. Защото няма как да оцелееш в този живот. If you're weak, Ако си слаб, you fail. се проваляш. You give up. Предаваш се. You lay down. Лягаш и умираш. You go to bed permanently. Постоянно лежиш в леглото. Spiritually, anyway. Във всеки случай духовно си така легнал в леглото. And I've seen people do it. И аз съм виждал хора да го правят това. They do it. They Точно just go like това. this. Okay, you know what? Просто казвам, знаеш ли какво? I'm sorry, everyone, Съжалявам, всички вие, but I have an announcement to make. обаче трябва сега да направя едно съобщение. I'm done. Аз свърших, приключих. I'm done. Приключих. I'm done with this life. Приключих този живот. No, Не. no. Не. No more. Стига вече. Bye, mama. Чао, мамо. Bye, papa. Чао, тата. Bye, wife. Чао, жено. Bye, kids. Чао, деца. Goodbye, job. Чао, работа. Goodbye, devil. Чао, дяволе. I'm done. Аз приключих. I cannot Не мога anymore. повече. Не издържам. Life can overwhelm you. Живота може буквално да те захлупи. And that's why in the English language, Затова в английският език we say sometimes people get depressed. казваме, че хората се депресират. That's when that dark cloud Това е когато един тъмен облак never leaves. си стои и никога не се вдига. And depression comes from the word press. Думата депресия идва от пресирам, See, натискам. if I put a pressure on her head Ако аз сложа тук натиски, and налягане върху главата й and never stopped and just kept pushing, и непрекъснато натискам и не спирам да натискам, after a while пресирам, she'll be on the floor. след известно време тя ще е на It's пода. too much. Ще й дойде твърде I много. cannot stand Няма да може да стои with this much pressure с on me. толкова много голям натиск. It's too much pressure. Твърде много преса. Did anyone Натиск. Разбирате ли feel за like какво that? говоря? Някой чувствали ли сте се така? I have. Аз определено. I've taken care of a brother. Грижих се за брат I've си, taken care of parents who passed away. грижих се за родителите ми, които Taken вече care of са friends who have покойници, died. грижил съм се за приятели, Taken които care of my починаха, wife, грижил съм се my за жена girls, си, за моите myself, момичета, за себе my си, house, за къщата my ми, ministry. за And служението. sometimes like, И понякога съм бил, it's a lot. защото това е доста. It's a lot. Доста. But Но, when the weight is too much когато товара, тежестта стане твърде много and you cannot change the weight, и няма как да го промениш, да му смениш you can still do something. килограмите, все пак можеш да направиш нещо. You can strengthen your legs. Можеш да си укрепиш краката. It's like a math equation. Това е като математическо уравнение. Have you ever seen like 2 plus 3 equals 5? Примерно, 2 плюс 3 е равно на 5. Now, or we could think about, so let's think about it like that. So sometimes you can't change this side of the equation, Някой път не можеш да промениш тази страна на уравнението, but you can change this side. но можеш да промениш тази страна на уравнението. Sometimes we can't change the weights of life, Понякога ти не можеш да промениш товарите, тежестите на but живота, we can increase our strength. но можеш да увеличиш силата си. If you have a car Ако имаш кола and it can only go so fast, и тя може да развие определена скорост, you can put a bigger engine in it. можеш да измениш двигателя с по-силен It'll go faster. и тя ще върви Or по-бързо. Или You can burn higher octane fuel можеш да вземеш и да наливаш бензин с по-високо октаново and число. you can go faster. И пак ще вървиш по-бързо. Some things you can change, some not. Някои неща можеш да ги промениш, други не.